Уважаеми зрители, на времето, като Нед Старк от Game of Thrones, той повтаряше Winter is coming и никой не му верваше. И ето сега киша и сняг до колене. Затова при мен днес съм поканил един човек, който също редовно предупреждава за всякакви съмнителни догадки и конспирации и катаклизми и въобще... Не казах клизми, а казах катаклизми. Да. Катаклизми, това са такива... Това е клизма с ката. Не, това са такива мащабни... Катаклизми. Добре, да кажем добър вечер, Байши. Добър вечер! Добър вечер! Как си? Как не съм в този студ? Не знам, ти кажи, аз затова те поканих... Как не съм в този студ? Не знам, ти ми кажи. В тия проекции съм като Леля Гошка. Защо като Леля Гошка? Роднините не могат да ме намерят. В Чукотка съм, в Чукотка съм. Добре, Чукотка съм, Чукотка. Искам да те попитам. Добре. Как понасяш със стадото си ниските температури? Този леден снежен апокалипсис. Ледена епоха. Да, този леден ад, този снежен катаклизъм. Как го понасяте ти и стадото си това нещо? Тегаво ми е, Славчо. Защо тегаво? Защото е тегаво. И като... Отговори ми. Отговарям ти. Да, слушам те. Те и твоите хора едва понасят ниските заплати, ама си трябва. Не сега тия глупости. Така. Не искам глупости да говорим. Бърките. Не ги питай тях, гледай ме мене. Аз те гледам, но усещам погледите в гърба. Това са глупости. Говорим за... Те колко са изстрадали хората. Някакви физиономии. Слушай сега. Слушай си, ма. Слушам те. Слушаш ли? Слушам те. Мирна. Слушам. Слушам те, сядай. Извиняй, това ме е остало от военните. Да, разбирам. Да, днес не съм пил хапчетата. Проблем. Ще ги пия. Слушам те, кажи. Слушаш? Слушам те, бе. Сега чуваш ли? 1, 2, 1. На 6 метра. 4, 5, 6. От тук чуваш ли? Слушай, бе. Сега, слушай, бе да знаеш, Ставчо. Стой спокойно, дръжта мъжките. Добре. Снегът Да? е разработка на военните. Защо е снегът? Защото снегът пада. Натрупва се. И? Шофьорите загъсват по пътищата. И? Тръгват по селата. Да? Да търсят помощ. Това е логично. И? Пият по 2 големи в хоре маговете. Да? За да се сгреят. Така. Да. После влизат по погрешка в кошарите. Да? Объркат овчиците с жените им. Има. Даже коче обърнаха едно вербек. Животинките се стресират от непознатите, шашкат се, залиняват, не дават мляко и така, господин Трифонов. Ей така се удря българския производител. Добре, ти сега не предприеми някакви мерки срещу студа в твоята кошара. Разбира се, съм предприял. Какви? Остри, строги мерки. Ми кажи ги, разкажи. Миналата седмица ще кажа на всички. Да? Послушат накъде. Престани сега! Не дей дигай там. Ще има нещо тук, да знаеш. Няма нищо. Какви мерки си предприял срещу студа в твоята кошара? Миналата седмица, господин Трифонов, в големия студ говорех с един колега, овчар. Да? Кой? Прост човек беше. Да. Бай Миле. Да. И той вика, Шиле! Викам, кажи бе, как си отопляваш овчиците си тази зима? Как си ги топлиш? Пита Миле да този. Да. Викам, решил съм да санирам кошарата. Как ще я санираш? Така. И той така ми вика, как ще я санирам? Все едно ти си той. Да. И аз му викам, купил съм 7 кубика стиропор, 200 роки тъкшо и съм викнал Христо Явашев да ме опахова. Добре, значи това е похвално, че толкова се грижи за овцете си и за кошарата. Това е похвално. Ти се грижи за тях. Точно така, похвално е. Много ясно си похвално. Много ясно. Твоето семейство е това. Това е мой и децата са ми там. Да. Малките агнета. Кажи. За да има още по-топло, господин Трифонов. Да? Имаме едно ми ударало кожата. Значи да има по-топло, господин Трифонов, да? И пускам музика да танцуват. Каква музика? Значи имам 2 вакли овчици, Гери и Никол. Браво. Значи поводяват, като им пусна яката кошара, яката кошара. Това е тая песен. Не я ли знаеш? Яката кошара, не знам. Да, яката кошара. И аз имам една песен. Коя песен? Искаш ли да те изпея? Не. Нищо! Молите! Не искам да изпееш. Молите! Слушай сега. Влизам
в кошарката, Да. гушвам ги и им пея. Овчиците. Да. И им пееш на овчиците. Овца, която винаги е с мен, и блее, и обича ме, и мляко дава. Чакай малко. Аз съм твоя мъж. Значи, чакай малко. Сега, че нещо не разбрах текста. Чакай! Не разбрах текста. Овца, която винаги до мен... Какво прави? Не до мен. А какво? Овца, която винаги е с мен. А, винаги е с мен. И блее, и обичаме, и мляко дава. Аз съм твоя мъж. Добре, да сменим тема. Сменяме темата. Казах, сменяме темата. Сменяме темата. Разбираш ли? Разбираш ли ме? Значи, господин Трифонов. Сменяме темата. Сменяме темата веднага. Сменяме темата. Между другото. Как ще коментираш, не искам да говориш друго, как ще коментираш новината, че имало хакерска атака на сайта на кралското семейство в Англия, където се появи новината, че кралица Елизабет е починала. Искам ти да я коментираш, понеже ти си по конспирациите. Кажи. Нормално, господин Трифонов. Кое е нормално? Това са лъжи. Те твоя сайт могат да го хакнат и да излъжат, че си джазмен. Нали така? Могат да веднага да. Всъщност... Ти нямаш представа с колко разбирам от музика. Разбирам, знам, че разбираш. Не ми говориш. Добре. Изпей нещо. Аз мога да изпея всякакви неща, но в момента не съм в ролята си на певец, съм в ролята, не, аз съм в качеството си на телевизионен водещ. Добре, направете нещо телевизионно. Кажи ми твоето мнение. Направете нещо като един телевизионен водещ. Ето, не съм водещ, а водещ. Какво става? Става? Значи, господин Трифонов, всъщност, те вече са ти хаквали компютъра. Кога, бе? Помниш ли, бе, като изтече Алелуя. Значи, господин Трифонов, като спомена кралицата, една от овчиците си я кръстих Елизабет II. Аре, бе. Защото и нея я хакват. Да, бе. Да, коче я хаква по 3 пъти на ден. Значи не искам да... Значи ти неща, които говориш, са отвратителни. Не, ти пък... Не отвратителни. Ти пък си пък много убав са. Убав съм, не съм, но говоря отвратителни. Не си па. Между другото, знаеш ли каква е разликата между теб и Христос? Между мен? И Христос. Между мен и Христос ли? Не. Христос с 2 риби е нахранил целия си народ, а ти с 2 риби плашиш целия си екип. Това е. Като заговорихме за теб. Те не са, бе! Ако говориш за моите риби... Имаш 2 гупи горе, аз не са гупи! Какво е? Имам... Как се казва така? Чакай, сега се сета. Дискуси. Дискуси са. Да, те са гледат. Не са гупи. Имам и сом. Сом. Ти не си по рибарски магазин от Не. Имаш и шаран. Шарани нямам. Имам сом такъв малък. Имам сом малък, който е такъв. Аз имам малък сом, не е такъв. Ама голям. Между другото, да си пошъл да продаваш горе риба. Взема 2 шарана и хека. Имаш ли? Разбираш. Имаш ли амур? Нямам амур. Добре. Продаваш ли риба горе или не? Добре. Мериш ли на риба? Не. Браво. Грижи се. Значи, като заговорихме за теб, господин Трифонов, да? Онзи ден чух по БНР, Българско народно радио, Тайсън Кючек. Стига, бе. Да. Българско национално радио. Да. Викам си, тия след скандала с мюзикалтор изпълниха обещанието си. Верно, пускат само класика. Добре, това са пълни глупости. Българско народно радио. Това е хубаво, това е песен на Куко Бенд. Не са глупости, господин Трифонов. Това е песен на Куко Бенд, която заедно с Куко Бенд сме направили преди години. И аз наистина казвам на БНР, че могат да пускат песни на Куко Бенд без да дължат никакви права на никого, защото аз... Какво искам? Слушай сега на сърцето тогава. Кажи го право в очите. Искам БНР да пускат всякакви песни на Куко Бенд и да ги пускат когато си пожелаят и както си пожелаят. Погледаш. Заклех се. Ти ли го каза или аз? Що така тъкат? Ти и аз се заклевам да пускам моите овци, да ги стрижа, да давам вълна. Ко беше бай Силе? Благодаря.